Има програма си. Добре. От тук. Като залепен съм да е. Е, трябва да го завъртиш малко там да имаме. Опи, как ще го завъртим такива хитора? Хайде следващия. Поразклате се. Е, такива. Той, какво става? Ето го, мина. Апаля! Това не е, не се вижда. Е, това. Това ще го светне на хубаво. Здрасти! Привет. Симпатични ли сме? Така, ето се слага кривенечето с муфа. Един филм. От това може жето до това, изкарай всичко. На дъното има две описки стълъчки. Да, да. Явката го почва. Ние, то, той не е сложен това, такова. Ангери, десятки ли ще слагаме или осмици? И знаеш, имаш една приказка. Сокерес решил си щука барадол. Малко ти е далеч, ама. Не, не. Не ми е чак толкова далеч, колкото ме те... Давай, идвай. Thank you.